бъдем и по-кратки. Първо, днес в 17:30 запалваме коледното дърво на град Поморие. Каним абсолютно всички граждани, гости на Поморие на централния градски площад. 17:30 да заповядат. Тази година има и коледен базар. Пазарите отчитат, че работят къщичките, не така? Да. Така че има и занимавка там. Приключи обсъждането на бюджета и ние като ръководство приключихме вече с рамката на бюджета. Днес след обяд подписваме докладната и внасяме бюджета за разглеждане в Общински съвет Поморие. Оттам вече комисиите ще видим кога ще бъдат свикани и надявам се до края на декември да имаме сесия, за да приемем бюджета. Изпълнението до тук е 11 милиона 576 493 лева или 80,15% от общата рамка на бюджета, която е 14 443. Тъй като господин Илиев днес отсъства, аз ще бъда по-кратък в цифрите. Реално се движим както миналата година. Миналата година 81% изпълнение. Другата седмица ще ви дадем по-подробна информация, но, както казах, внасяме днеска или най-късно утре до обяд докладната за бюджета. Там подробно ще е описано абсолютно всичко. Приходи, разходи. Има малко неизпълнение, нормално е. Дано да не е фатално. Във връзка с това, че днес в 17:30 запалваме лъхата, дават хубаво време, 9 градуса. Но все пак, който дойде да се облече зимно. Шалове, шапки, особено от децата, защото има и доста болести, доста вируси. През седмицата, общо взето, времето е хубаво. Вторник, утре 7 градуса, но слаб снеговалеж. Сряда 3, четвъртък 4, петък 5 градуса, събота и неделя 6 и 5 градуса. Общо взето нормални температури за декември. Имаме готовност при всяка ситуация да реагираме при зимни условия, пътищата, всичко зимно поддържане. Пътищата са подготвени за зимата, изкърпени са почти всички свързващи в населените места общинска пътна мрежа, изрязани са на места и храсти, които са от хората за снегонавяване и са пръснати купки по основните пътища, като единствено само днес разбрах, че за Косовец не са пръснати купки от пясък. Договора с фирмата, с която поддържаме Бургаспътстрой, днеска ще ги уведомим писмено и тях, че са пропуснали и ще разпръснат пясък и за пътя за Косовец. Иначе всички други за Козичево знам, че са сложени купките, за Габерово са сложени и единствено Ретика Петровчо имайте готовност, защото може да не е сняг, слъничка може да е, влага някъде се образува и да замръзне, просто да имаме готовност с солта да се излезе и да се подходи веднага за осоляване на замръзаните участъци. И луга има. Фирмата, която поддържа и Левградската мрежа Ретика са готови с луга сол, а пък Бургаспътстрой са готови и с луга, и с сол, и с пясък, така че където има нужда някъде фрапиращо. Днес разбрах, че в Косовец нощи е префърлило малко снежец. Той е подичано малко. Да, и Габерово. На по-високите места, но вече оттам нататък знаете връзката, господин Шишманов, звъните, дигат се фирмите и си действат. Утре го дават слаб снеговалеж, така че специално по високите места може нещо да... Четвъртък слаб, мокър сняг, нормално е. То стане непроходимо тогава, сега фактически през 2-3 см, дори нещо обработка с сол и с това, за да не се допусне замръзване. Иначе чак гребла и работа, няма смисъл да пращаме. Има дежурен вън по кантоните и в Каблешково и в Поморие. Предават информация, дежурните в общината също
Приемат информация всякаква. Че сме готови. Сега, все пак зависи от първия сняг. Винаги може да не изненада. Илко, готови сме за запълването на елхата, нали? Да. Добре. Всичко е наред. Тук само проверете княз Борис двойното от Червения блок посока до улица Булаир. Светва късно, изгасва късно. Значи в лявата през страна. деня светиха, и през деня не светиха. А пък с нощи цъкнаха в 9 и нещо и сутринта към 8 нощи светиха. Те сега може би светят, ако се обадил някой за профилактика. Проверете го. Може би за това светиха. Да, предполагам, че сега за това света, да. Най-вероятно се работи. Само да кажа, казах на госпожа Назарова, но сега от старата аптека, от Оперативна банка до пияцата на такситата, нито уличното, нито украсата Тя е същата. Цъкна са в 9 часа, в 9 и половина някъде се цъкна, изгасна после към 12, после пак се цъкна и сутринта пак в 8 часа светиш. Да, добре. Тя е на една линия. Тя на една линия и затова... 9 и нищо се цъкна. Доктор Елена, само пак да повторя, внасяме днес или най-късно утре до обяд бюджета. Готови сме, довършвам последно някои неща. Да, знам, че начакате, готови сме. То няма да има промяна. Така като гледаме, те днеска работят извънредно и утре, така че затова задържаме, поне да кажа, че е пред бюджета и тогава да внесем докладната. Общо взето май няма да има промени. Така че най-късно утре го внасяме и сме готови за... Да, можем да направим комисиите. Като ще видим, отново ще гледаме бюджета, отчета, програмата за управление на общинска собственост и ако има една или две важни докладни, защото сега ми казаха, че се отваря един прозорец, където можем да регистрираме местна инициативна група. Това е на принципа на местната инициативна рибарска група. Но хубавото е, че можем самостоятелно да се регистрираме, ще внесем и тази докладна. Дава ни възможности за усвояване на допълнителни средства. Джинговти нещо, тази седмица доста натварена програма от към културни мероприятия. Да, днес, както казахте и ви, се запалва елхата, колената елха. Програмата на Община Поморие е качена на сайта на Община Поморие от днеска до 31 декември, включително и новогодишната вечер. Всеки един ден ще има мероприятие от 17:30 с малки изключения след 27. Така че гостите и гражданите на Община Поморие могат да се запознаят с нея и да бъдат гости на външната сцена пред Народно читалище Просвета 1888. И бих искал възможността, която имам за момента, да благодаря на всички, които взеха участие в подготовката и реализирането на празника Николден. Няма да ги споменавам поименно, някои да ни пропуснем, но на всички, които спомогнаха да се организира и проведе празника. Още един път благодаря лично от моя, надявам се и от ваш. Благодаря. Добре. Коментуйте нещо. За окрасата мога да дадат електра. Електра ще минат, но нека днеска да мине в Поморие всичко, защото в момента всичко е струпано в Поморие. Аз имам проблеми. Значи ти всички имате нужда от профилактика с гледни клушки, доколкото разбрах, пък в неделя има инцидент в Каблешково. Да. Откраднали са въздушни проводници, то между много стълби. 5. Общо взето дължина около над 100 метра сигурно. Между 100 е към 30 метра. 150 метра кабел открадна. Нека да приключите електросокрасите и това за Поморие, за града. Следващата седмица преди Коледа ще минат. Ще направим навсякъде ще минем. Където има доказано, навсякъде ще минем. Не е имало случай до сега да са останали без доказано. Точно, да. Илко, да видите на отец Паисий, в петък се обадиха някакви кабели, може и да не са ваши. Някакъв човек е паднал там и явно е
завлякал и е скъсал кабелите и били долу на улицата. Кои си на кабеля на улицата пазали? Ми били много на ниско, да. Това е за телефон. Може и да не са ваши, а да не са, не знам на кой са. Те няма са тях. Наши. Най-вероятно са или телефонни, или кабелна телевизия, или интернет. Осевата линия пътя Каменар. Осевата линия пътя Каменар в зимно време е абсурд да я направим Ами сега. да, ама много опасен път и няма, изобщо не се вижда А нищо. другото, което е, значи осевата линия за пътя Каменар, за да се постави, трябва да се рехабилитира участъка да поставим осевата линия. За до година ще имаме предвид. Лошото е, че когато имаше маркировка, беше изтърван момента да се подновява и сега трябва наново да се центрова, което пък само това центроване изисква точковане, един ресурс от 10 000 лева. И на този етап. А в момента сме дали за актуализация проекта на пътя по море Каменар, за да може да го внесем и да търсим финансиране. Ако успеем да осигурим финансиране, ще почнем основен ремонт на този целия участък, който включва не само преасфалтиране и маркировка, но и канавки и така Пътен нататък. банкет. Пътен банкет, абсолютно всичко. А ако не успеем, а това ще стане ясно до пролета дали ще успеем да осигурим финансиране, ако не успеем, вече ще направим маркировката. Но за самото точкуване трябва да дадем 10 000 лева. Маркировката колко беше? Маркировката е към 4500. Това нас спира. Всъщност 14500 към края на годината нямаме такъв ресурс финансов. Така че имаме го предвид, но на този етап малко ще задържим. То по същия начин е и Медово-Бата Страци, и Порой Гълъбец Горица. Всичките пътища имат нужда от осова линия. Трупчо, бело алета на места има много събрано като пясък, като кал. Може би машината не може да го изчисти, ако трябва ръчно нещо да се изчисти. Между града и квартала. То е по-скоро в участъка там, който е от страната на гарата. Нали? Да. И листата малко. Да. Да. Аз също искам да уведомя жителите и гостите на община Поморие, че на 11 декември сряда от 17:30 часа на централния площад в град Каблешково ще бъдат запалени светлините на коледната алка. 11 декември. 11 декември сряда от 17:30 часа. Запалване на елхата в Каблешково. Хелой, няма ли да запалите елха, бе, Иване? Ние запалим. Така ли? Добре. Тихо малко, нали? Добре. Значи да изпреварихте. Трябва да си вземем бележка и до година по-рано да запалим ние елхата, нали? Добре. Значи на 11 декември, 17:30 запалване елхата в град Каблешково. Това да го приемем като покана, нали? Да, точно. Добре. Те се лъчаш, ще има ли после? Ще видим. По как корона Мегдана ще има, не може да няма. Ще има, разбира се. Така. Нещо друго. Ако не... Аз имах един просто Да. да. Обаче нямам представител. Кой? Левин. Към Левиен. Да. И на теб ли да ти пада напрежението? Напрежението не пада, а стълбовете падат. Напукани, крайните, те са тънки. Направих жалба преди 6 месеца. Писаха след 1 месец, ще изпълнят. Заявката, обаче... Още една жалба трябва да пусна. Припомним, да. Сега тази зима може... Те са тънки, просто се усупват и може и да паднат тази зима. Те сега имат проблем с белодол, така че припомним. Там нещо Гинче случва ли се в белодол? Нищо за сега. Случва се, започват се разбораната там. Ще спрят, ще пускат кабел 20 киловолта, иска прати хора да писат стълбовете и вен, разбира се. Дали и вие, да. Да. В петък цял ден обикаляха от вътрешни ревизии на ИВН и им правиха проверка на цялата мрежа. А установили се от какво е проблема? Няма нищо още. Айоко? Не. Проблема е, че Един тръв полза цяло. голяма Може размер. сигурно ще. Да, и оттам вече. Просто е само един.
Да. Но са предприяти действия, така че да. Да, работят сериозно. Ще го правят. Го правят. Пускаш, ви сега, за Габрово пускаш още една напомняш сигнал, защото сега и те зимата имат доста проблеми. Те обслужват голяма. Още месец април да го изпълнят. Месец април. Те също имат проблем там с инвестиционната си програма. Те също като всички останали Точно, да. планират. Да. И тогава, когато не им отпуснат средства, те няма как да Те го няма. изпълнят. Те също искат да го изпълнят, за да си решат проблема. Точно те са като нас и ние искаме да го Дебели изпълним. стълбовете не е страшно, ама те плънките едно време не това. И ти са крайни. Тогава такива са били стълбовете. Тогава какъв е бил стандартът? Самия вятър, самата почва, те са... Пусни още едно писмо, защото и те си правят инвестиционната програма за следващата година, да могат да си ги заложат, да не стане после късно и да кажат, съжаляваме, вече инвестиционната ни програма е приета. А общо взето в тези трудни времена всеки свива. Другия понеделник. Да, пусни една. Тъй като до 21-ви реално се работи. След това е Коледа, един работен ден, колкото да направим финансовото приключване и финансовите отчети, след това нова година. На 14-ти, кметовете на 14-ти и на 21 декември се работи. Събота е, но се отработва, работи се, да знаете. Работим при нормално работно време. Някой да ни пропусне и да кажем, аз не разбрах. Нещо друго, ако имате. Ако не, да си пожелаем успешна седмица и 17:30 на площада да запалим коледната елка.